Здравейте, дами и господа, съм Кобрата и днеска сме в сървър на някакъв сървър там и ще играем на ти и ръката ми се бъгна. Сега е 7 часа сутринта и съм малко уморен, но ще го запиша този клип и да стане хубав, защото вече се опитвам да правя повече клипове, често някакво правя, напоследък ми да пасне добре, ще правя клипове, оп, може да го знае Рамеч. И сега това е, ако не знаете, това е PvP по отбори. Със сигурност тук ще опирам бая. На PvP на телефона си ще се отбъхна компютър, давам на телефон с жалък. И чакай сега да си подреда нещата. И ако ви изгледа нещо като някаква рекламка, това е защото нещо телефона ми е пребан. Някакво да направя за това. Си извинявайте, но наистина някакво да направя. Да, отиваме. Малко сора не е заредило малко там. И да не. Аз кои съм? Аз съм от червените. Аз колко време не съм играл в Майнкрафт, толкова съм жалък. Чакай. Не. Майнкрафт. Май съм оценил спорт. Ще ме телепортира тук. Сериозно ли? Ти сериозен ли си, бе? Толкова съм жалък. Пати слабак съм. Да, не, стисна съм на това с PvP-то. Как ме яд? Поне тъпия начин паднах. Ако чуете, ще не правя много клипове, защото съм много уморен и имам много за учене и някакво да направя. Това си пиша там домашните. Какво стана пае, бе? Чакай, къде съм? Играта свърши, червените спечелих. Как да мразя. Сега ще играем тук. Чакай, това за випове. И пак тук играем. И как само сбива тук. Една от любимите ми карти. Аре. Добре. Сега. Окей. Не така, скава. Така. Така. Заходим, че се пада хубави неща. Опаленко. Добре. Паднаха ни се хубави неща. За сега. Добре. Още много стрели, бе. За първ път да ми дойдат толкова много стрели. Гащи.
един меч. Iron Sword. Хайде да е към един меч. Лък ще ми трябва. Ето го. Така. Само се ми трябва един. Оп. Стрелиш. Ето са мои. Така. Добре. Ето. Още. Охо. Добре. Сега се такова много хубаво. Опа. Готови сме. Сега да се такова тук. Добре. Опа. Чакай тук. В тази игра да направя нещо. Но хляб. Спята хляб тук. Така ми е удобно. Моето момченце е мила. Тя е момиче. Какво стара, бе? Вот. Аз съм червени този път, окей? Умира. Ако ми тръгва. Май тя беше с Iron Sword. Така. Беше ме на песните, окей? Така се поскриеме. Не видях. Добре. Ние ги водим 4-0. То път тази спечеля. Така се къде. Който е. Това служили за нещо. Да, ама не. Чакайте сега кирката. Само се чуплива. Защо бе? Тук нищо не се чупи направо. Добре. Сами ще се справяме нещо така. От, какво? Чакай. Опананка. Ошло. Така. О. Тихо. Да, ще да прекъсна за малко. И кой победи? Там ми струва. Ние победихме. Възврона назва. Даже всичко. Сора якен. Много интересен. Има и отделна част за вестовете. Тя е нагоре. Така по-късно. И ето го кораба. Много тъпичък. Така. Това да ги кажа. Там, където
виповете си пред неща. След си мусат къщи, съм глупости и съвсем на креатив. Зареждай. Ето го. Аре, зареждай, бе. Много искам да скача при този. Ама не мога. Не мога. Не мога. Ето тук това е за випове. Това тук е за випове. И тук и беха затворили. Да. А тук какво това буде? Да не може че не може. Добре. Направим още... Не, всъщност. Мисля това да бъде за днес. Мисля това върна да бъде за днес. Дано да ви е харесало. Тук никой не съм влизал. Дано да ви е харесало. Ще правим много в този сервер. Гати, тук не може да се чупи нищо. Така. Ще ви бъда цвета още малко и мисля да приключвам с клипа. То сервер има и нещо като колещове. Ама да знам къде се взимат. Това нещо. Добре, ако стана пак бе. Едва и към телефона ми е пребан и нещо се му става. Добре. Ще опитам да го правя. Това тук са някакви хора там, където са помогнали сигурно за мапа или нещо от този сорт. За сървърите, не за мапа. Сигурно те са помогнали за сървъра и някакви яки някакви. Добре. Гладен съм. Не чувам нещо. Нищо. Много искам да стана вив, че да шлям на почти всекъде. Се ме бутай, бе. Просто съм ме бутат, бе. Чаквайте скоро друг клип. Останете, бе. Които могат да бутат са випове само. Ще ме бутай. Ти ме буташ, нали? Или ти? Добре. Престанете, бе. Какъв е проблема, бе? Какъв е проблема да ме бутате? Или не са те стената, като се доближиш. Като я докоснеш. Не е стената. Престанете, бе. Искам да видя какво има. Добре. Може да правя скоро на някакъв друг сервер, но за сега имам само този. Да. Няма ли някъде храна, бе? Бати балъците. Нямат никъде храна. Бедни ли са? Какво са? Тук ще умирам от глад. А те... Чакай, това... Джумп! Това я иска да направя. Не мога, ако се засилва, то на къде се засилва. Паланка, какво е? Добре, това се бъзе.